първокласник, това е първата, която научихме през тази учебна година. Да, да, да. Да. И на въпроса, знаете ли български, на първия въпрос можем да кажем.
коя приказка? Коя приказка? Кот, чи. Първа
прекрасна, вдъхновена компания. Кой?
много едностранични думи има в текста, който ще чуете. Аз казвам текста, вие внимавате и после трябва да отговорите на въпроса как определяте броя на странички. Готови ли сте? Вървях по лазурния бряг. Видях един рак. До него лежаха разпръснати миди и водорасли. Да повтори ли от този текст? Вие трябва да се отброите само едностричните думи. Готови ли сте? Повтарям. Вървях по лазурния бряг. Видях един рак. До него лежаха разпръснати миди и водорасли. Вървях по лазурния бряг. Тук колко е едностранични думи? Вървях по лазурния бряг. Две. Крити? Две. Така. Продължавам нататък. Отброихте ли си ги две? Да. Видях един рак. Колко думички имам това речи? Еднострични. Три. Две. В това изречение има всичко. Три не стават три. Еднозрични думи. Един рак. Видях един рак. Колко еднозрични думи? Една. Значи колко става? Три. Продължавам. До него лежаха разпръснати миди и водорасли. До него лежаха разпръснати миди и водорасли. Колко едностранични има в третото изречение? Две. Две. И общо колко стават едностранични думи? Е, с общи усилия се справихме, нали? Да. И сега, кой ще ви изтегли изтрек? Последния въпрос. Заглавието на Иго изпълнението за края. Значи, посочете автора, заглавието на стихотворението, Иго изпълнете до края. Чуйте отказа. Тук под летите стари не ведно живях. Така, Данчо. Бяла спретната каштурка. Автора е? Бяла спретната каштурка започва първия куплет. А заглавието по-кратко беше? Ролето стряха. Точно така. И автора е? Гъзърчо, помагай. Райди? Не. Браво, Рамбо, Силе. Добре, хайде да го изпълните. Кой желава? Хайде, Васи. Не си излизала. Родна стряка. Бяла спретната къщурка. Две лепи отпред. Тук майчина милка седихме напред. Тук под лепите стари не веднъж играх. Тук с весели трогари скачах и се смях. Къщички на дните златни. Кът свиден ми мил. И за царските палати ми бих се смирил. Много стяга. Я успехната къщурка, две и отпред. Тога мачина ми от посек на ръка. Тога подлюзите стави неведна жива. Тога мачина ми от посек. Тога ми се кръсен и смях. Къщички на дните жалки, къщили ми ми. Къщачките палата ми бих да смях. Това е няма нещо както. Родна стяга. Бяла спретната къщурка, бели пюр пред мен. Тука майчина милувка, седи край напред. Тука под лепите стари, неведнъж играх. Тук с весели другари, скачах и се смях. Къщички е гърдните златни, кът свидени му. И за царските палати не бихте смирил.
заедно с нас тук и майки, и баби, и шефника, тези стихотворения радвам се. Мисля си, че поне това е една голяма заслуга на първи клас. Thank you.
нашия роден град. Пистошен пристоден град, Пистошен. Ела, за да се виждат и да се чува. Така, роден град е Пистов и започна и има много какво. Много неща. Кои са те, яко чуем? Че имаме дом. Магазини, добре. Хубави хора. Така. Много училища. Много училища. Така. Като най-голямото висше учебно заведение, тук в Свещов, най-голямо училище, висше учебно заведение, как е най-голямо? Нашето е голямо училище, Николайка Дранков, да. А висше учебно заведение има ли в Свещов? Да. Помогнете му, никак не му е лесен сега. Кой ще помогне? Кой ще помогне? Как се наричаше висшето учебно заведение? Стопанска. Стопанска. Академия. Академия. Точно така. Знаете, че се притесняваме, но трябва да отговорим на въпроса. Друго имаш ли да допълните за нашата работа? Сега не се сещаш. Добре, хайде Мирела да допълни. Хайде да се приложа. За химическия комбинат на лоза, добре, и това трябва да споменем. Друго какво можем да кажем? А за да видите ли да сте чували в град Свещов? Да. Да, какво правят? Какво означава да видя? Също и нашата Свещов е освободен първи. Първи освободен град, точно така. Ивчо нещо се сече да каже за родния. Свещов има много рози. Има рози. Пепи нещо още се сече. Свещов е първият освободен град. Да, да, казахме. Славска лоша. Да, това го казахме. Друго? Сега, аз обаче, Мирел... Тук живея Алеко Константинов. Градът на Алеко Константинов. Живява, да? Право, друго още? Сега, простено е, че пропуснахте да кажете за дарителите, защото сте само първи клас. Ето защо трябва да завършите до 12-ти клас образование, защото има още какво да кажете. Значи, защо се слага с това, че е град на дарители. Много от хората, които са живяли тук, са дарили своето наследство, всичко каквото имат на града. Като започнем от Димитър Ценович, Тодор Миланович, Димитър Хаджи Василев, Еленка и Кирил Дея Врамов и много други живяли и работили тук в нашия град. Първото българско читалище. Ние говорихме, но вие сега не се сетихте. Нали? Да, и Алеко Константинов с неговия герой Бай Ганьо е известен по цял свят и това не го пропуснах. Точно така. Ами аз смятам, че имате знания за родния град. Друг да видим сега да събере смело да изтегли друг въпрос. Кой не е излизал? Кой не е излизал? Митошко, ела и стигли един въпрос. Защо там стоиш? Да видиш, че не е страшно. Да, хайде. Помагаме всички. Какво можете да разкажете за вашето училище? Какво можете да разкажете за вашето училище? Я да чуем първо Гошко какво може да ни каже, после ще помагате с учениците. Така, значи нашето училище се казва? Николай Качанов. Така, тук учениците до кой клас учи? 12. Точно така, значи то е средно общо образователно училище. Много и голямо. Голямо. Голямо и да, с много чинове. Много е най-образователното училище. Най-голямото в Свещов е така. Друго, Искренка иска нещо да бъде. Украинско. Не те чух, извинявай. И е по-хубаво. И е по-хубаво. Е, разбира, защо ми е нашето училище, как няма да е хубаво. Друго какво? Имаме ли нещо да допълним? Тук се учим. Тук се научим, да. Да четем и пишем. А след 8 клас казахме... Можете ли да кажем? Има и тук водите...
на сграда и са построили училище. Точно така. На мястото на тази сграда се е намирала родната къща на Николай Катранов, виден българин, и за това училището, което е построено тук, се нарича така. Той е вече на 37 години. Той е починал от туберкулоза. Да, много млад, преди да навърши 30 години. Така, Маринела, нещо иска да добавя? Не стегаш въпрос? Аз просто искам, пъвлинка не е излизала да изтегна въпрос. Така, това нещо. Искам всички да се поручат. Така. Браво! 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 Бра